Здравейте, скъпи привърженици! Утре в Варна ни очаква много тежък матч срещу отбора на Испания, който ще предопредели класирането в нашата група. И ние, ако спечелим този матч, ще отидем на европейското следващата година. Матчът ще се състои в Варна на стадиона Спартак от 3 часа, така че заповядайте да подкрепяте любимия си национален отбор на аматьорите.